Da. Oh shit. Е. Вярвам да не е с ПВЦ тръбича в гарата Спин. Не знам къде е. Ай. А, его е. Де бе? А, его. Его. Е, трябва да направите място, да се спеши отзад. Давай, да. Забережа. Ко са? Ай. Йо. Амар са, махи. Трябва тренираме махи хе, бахували хе. Бакулук, говори. Той е заспал. Ай, оправи се и идвай. Иляне бе. Какво се случва тук? Аре бе. Иляне. Аре бе, Иляне, ставай. Трябва да тренираме. Давай, кажем, че ще събираме много хора. Но тия на Мурица, къде си? То май пак да се спазнем. Да, някакво рязко. Да бе, тот трябва да е на всяк сам, че на калки не знам как. На калки е Аталуров, Дариц, Юри Вангел. Юри Вангел. О, я... О, да просто... Ой, сега си сил това. Ай. Ай, момче. Ай, момче. Ай, ай, ай. О! Седна на борза. Да бе. Чакай. Кажи само. Чакай бе. Не, не, на мадомишка. Да, да. Е, това е. Виж, е, това е отдолу. Е, така. Чакай, чакай. Чакай. Трябва беше как го снимах. О, Илян, бягай. Е, капа! Ние после това... Пуснах! Оле! Чакай, чакай, я съм сам! Давай! Дай да има за YouTube! Оле! Чух ли за хуст, море? А, не! Кво, кофе ли? А, това са на кърдината. А, е, дай ме, спрежи. Пусна най-бърсалните набирани на живота. Симон, бе! Мале, той заспа! Чай малко! Чай да пробвам предна на лака. Нетко ставил? Да, нетко ставил, къде са? Ах, толкова не... Я, какво направи, бе? Така ли? Само че дай ще това... Банкай. Банка на тач. Банкай. И нами. Оу, шит! Чакай, чакай. Чакай, че му заболя кръста, бе. Ай, майка. Малеко, знаеш, как ме заболя кръста, човек. Той от комир. Знаеш, как ме са? Репс, репс. Я виж? О. Зумни му лицето. Още малко. Да, да, да. А, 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 а. Е, това е. Чакай. Е, къде се едно искаш да го убиш? Да снимам ли? Чай, я да видим косата. Пуснах. Ай, сега ще има. Чакай. Ох, как ще се лепна. Don't do this. Don't do this. Чакай, бе, май. Това го слагам. Това го слагам в клипа. Do this. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Направо. Оле! О, снимам. Снимам, бе? Ти това го снимай. Кой ще правиш, бе? Ще прави дуди. Кой? What? Ей, не може да се закачиш. Страдало по... Не може да вика закачиш. Гоше! Не, не мога. Гоше! И аз си сетих за това, да, което... Да, Гоше! Не, не, не! Дай, не, капа, капа отгоре самолет, нали? Да. Гоше! Гоше! Това съм си го мислял и? Винаги, между другото. Ай, сега вече сети. Не, това дай лонг, трябва да викнем. Капа! А, да, да, вай колко е широко! Тя ще легна така. Ако паднеш на лоста нещо, ще направиш и... Да, да. Не, не, много е. Не, съм тук и ще го направя. Що така са го направили, бе, толкова? Вай, много широко е. Не, дай лонг ще го направи тук. Е, дай лонг ще е дай лонг. Ама аз трябва ще една свирка да направя. Творчество. Виж го. Чай да застана по-мин. Чай, че това е смогрява между други. Това не мога. Абе. Виж го, брат. Пак трудно ще го хвана. Ох! Ей! Дай, бе. Don't do this! Do this! Do this! Аха! Як снима? Карта памет, ума! Не, просто трябва да се снимат! Гей, са десетки стойки японски! Да? Аз викам това да е влога. Да? Добре, аз ще съм там. Ай, кински! Умбу! Маш право само стойка! Давай! Срамота, стойка! Стойка? Срамота! А кога е тоя тропо е? Ей, сляве! Ама няма ли макефи? Ама лучи гледаме с деса! Моя лучи! Глед са, глед! Ако няма и стърве стойката да се лутна по врата. На кобо. Да, да. Добре живо. Пет години? Don't do this. Do this. Нещо, я ми звънни, бе. Бай, пускай, с това петното какво ще го прави? Какво? Това петното какво ще го прави? Това петно, бе. Още ли снимаш? Да, я слезам. А, как ти е много? После. Чай, спи малко, бащата ми звъни.